Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли във втори епизод на Mother Simulator. Така, както виждате горе в левия тъгъл виждаме индикаторът, който е за туалетната. Когато се напълни, трябва да отида на туалетна. И да започваме. Така, бързо сменяме памперса. Вземе този яш. О-оу, нуждая се от туалетна. Там имаше кашони от туалетна. Да си пуснем водата. Бързо! Да го упоим нашето детенце. Така, това. Сега какво искаш? Бързо, бързо, бързо! Имам време, бе! Ще бег такъв. Бързо, бибата. Мием. Направо ще се върна да му мия шишенцето, защото така като гледам на къде са тръгнали нещата, ще се нуждая от храна, може би. Я да ви... Плюй! Да. Да му измия шишето, обаче се нуждава туалетна. Така. Бум. Пускам това да тече. Оле-ле. Сядам. Защо ми сваляш от времето, не мога да разбера. Може би защото много мирише. Не знам. Как да сляза? Айде, излизай. Така. Пускаме водата. Оле-ле. Това се разсипа от по земята. Тъпно ще му е по-лесно да го шмъркам. Така. Мием това. Така. Хайде. Цок-цок. Хи-хи-хи. Не бе, не хвърляй. Калпазанин такъв. Пак ли напълни гащите, а? Явно малко прах съм ти сложил в устата. Така. И последен памперс. Бум. Готови ли сме? Моля те. О, преминах. Настъпила е ледена епоха и аз трябва да се погрижа за своето бебе. Оле-ле, мале. Целият пот е замръзнал. Бързо. Ох, лъзгам се. Чувствам се като балерина. По-скоро от тия къките на летцета. Демит. Завива ми се свят, много се хлъзга. Така. Стой тук, мило бебе. Какво искаш сега? Добре, миризивият ти памперс. Яш си го. Така, дупето, устата, носа. Да те опоим. Не, как пък го прибрах точно сега? Отваряй. Дай бонус точки, а така даде бонус точки. Леле, ама аз имам индикатори. Кво иска сега, бе? Млекце, ми добре. И леле, и пропуснах. Така. Мием. Така. Да го набухаме с анаболи. За да знаем, че ще порасне силно нашето детенце. Така. Пускаме водата. Трябва да ям скоро. Чакай. Детето ми е по-важно. Всъщност, нека умира. Трябва да се наям. Така. Оле, ще има пупо в гащите. Бързо. Туалетна. Седнах. И отново минус 5 секунди. Сега трябва да ми даде 30, за да ми се реваншира. Ау, как смърди! Нещо не правя правилно явно. Пусни водата. Така. Взимам това нещо. И отивам. Да го дам на нашето бебе. Хайде! Отново съм гладен. Ние се редуваме кой е по-гладен. Не бати прасетата сме, а? Ще ям от хляба. Така. Сега какво искаш? Чакай, памперса ли отново? Ела тук. Ела. Оле-ле! Изтървах бебето! Ох, съжалявам. Защо не умря, бе? Гадино. Така, свали ми 10 секунди. Демит. Това ми трябва... Не! Нямам време! Нямам време! Бързо! Така! 10! Взимам 9! Моля ти се! Свърши! 10 секунди! Йес! Иска дранкулка с сърчица. Жълта. Добре, откъде да ти я намеря? Врата. Значи, дранкулка жълта с сърчица. Защо има толкова много играчки тук, бе? Сега това нещо ще му го щупи от главата. Хайде, играй си. Така. Така. Трябва да те напуша още малко, за да се лягаш повече. Какво искаш сега?
Същата, това ме прилича на близалка, само че с точици. Добре, лилава с точици. Бум! Ето ти лилава с точици. Сега пък искам мляко. Откъде се сети да ядеш, бе? Пууу! Нали си робот, защо ти е да ядеш? Ще ти сипя малко масло и готово. Така. Бум! Оле, ама той, аз съм гладен, бе. Чакай малко, бе. Първо аз трябва да се наям. Лелей, туалетната се вдига много бързо. Демит. Пускаме това. Пълним шишето. Готов си. Където ти е бимата? А, тя е изпаднала. Абе, защо не се е измила до сега, бе? Нали е в митката. Бум! Носят и яденето! Грес и масло в комбинация. Заедно с малко стружки. Какво искаш сега? Патка. Откъде да ти я намеря? Ти дам моята освена. Чакай малко. Каква трябваше да ти е патката, бе? Оранжева с сини точки. Оранжева с сини точки, сърчица. Чай, това са точки, а така. Леле, гладен съм, туалетната ме зове, какво да правя? Моля ти се свърши! Моля ти се свърши! Хайде! Леле, край ще умра. Глад! О, свърши! Yes! Трябва да се грижа за бебето, когато има земетресение. Синьо с оранжеви сърчица. Леле, мале! Ще се срине къщата. Синьо с оранжеви сърчица. Това трябва да бъде. Нали? Същото искаш. Така, ето играй си. Играй си бързо, че скоро ще станем на кайма. Какво искаш сега? Дай дранкулка, дай дранкулка. Хайде! Близалка пък аз. Биберона! Стой! Димо! Така, взех я. Бързо на мивката. Оле-ле! Храната е по земята! Ще хвана някаква болест! И ще умра от глад, едно от двете. Какво следва? Червено с зелени сърчица. Червено, зелени сърчица. Ето те! Сграбчих те! Бързо, че съм и гладен. Така, дръж, играй си. Отивам да ям. Оле, ле, къде ми е храната? Бисквитка тук. Това. Какво друго се яде? Това. И доната. И... Ай, стой! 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 Туалетна! Леле! Сега акитата ми ще кацнат върху главата. О, не! Ужас! Чакайте да си пусна водата. 20 секунди. Какво искаш, бебенце мое? Какво искаш, памперсче? Добре. Ела тук. А, през прозореца. Леле! Къде ти те? Ето те. Така. Подря. Оставам го при тебе. За да не избяга. Надявам се. То вътре има. Още съм гладен! Много преминах! Тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало и да ви е било забавно. Ако е така, може да го харесате. Да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И в личния клип. Бай-бай!